изпитано въздействие. Най-лесно се преспива с перспектива. След дълги усилия, цял един народен епос той превърна в нелепост. Оценен принос, възпя мероприятията и влезна в хрестоматията. Другарска препоръка. Изпратете го, моля, година в чужбина. Не ми е приятел, не ми е роднина, да знаете колко способен е само. Знам, имаш любов с жена му. Нашата интелигенция е гнила. Истина говорите. Нашата интелигенция е гнила по затворите. Гадание по задание. Прочутата антична жрица Пития предсказвала възможните събития, защото се умявала на време от божествата инструктаж да вземе. Мъдростта идва с сезоните. Скършване на често моя полет, затова съм по-особен аз. Предпочитам принципния мраз пред лъжливата коварна пролет. Оптимистичен извод. Откак светът съществува, правдата все побеждава, правдата възтържествува и кривдата пак си остава.